Здравейте, приятели! Понеже питахте защо Луната се върти от изгрева на Луната до залеза на Луната, когато е в пълнолуние, хубаво се вижда. Той в другите фази се вижда, само че проблема е, че в другите фази няма да може да я виждаме през цялата нощ. Само при пълнолуние може да се вижда от изгрева на Луната до залеза на Луната постоянно през цялата нощ. Се вижда хубаво тук, понеже е пълна, се вижда всички движения на всичките морета. Тия петна се наричат морета. Аз още от малък, 3-4 годишен, съм си представил, че това е лице на жена. Нали? Тук са очите, тук е носа, нали? Тук очите и надолу е устата, с малко зъби така. Те съм си представил и виждате тук, когато Луната залязва, вижте как се е преместила. Просто се е преместила, извъртяла се е. Какво е направило това нещо, че така да се извърти? Али виждате, че е съвсем различно положение, когато Луната залязва. Виждате, че това е така. Сега тук посочвам носа и виждате как в тези двете снимки, значи в лявото е на изгрев на Луната, а в дясното е при залез. Виждате как, ако погледнете точно това носа, където показвам тук на тая жена, виждате как тук се е преместил. Отишъл е на около така, на 120 градуса отишъл. Луната се е завъртяла. Защо става това нещо? Какво е това, което е накарало Луната така да се извърти? Точно това ще искам да ви обясня. Виждате и тук и другите морета, ако ги погледнете хубаво, всичко се е завъртяло. Нали, ето го вижте сега пак при залеза на Луната. Виждате как тия морета са се завъртяли. Сега, за да ви го обясня, ние трябва да отидем в космоса и да ви покажа как стоят нещата. Ето, аз съм тук в Порт Шепстън, но това е приложимо на всяка точка, освен ако не е на екватора или на полюса. Но това е приложимо и може да се приложи по същия начин. Значи аз съм тук на тая точка в Порт Шепстън тук. И сега, за да може да се обясни това нещо, ние трябва да начертаем някои небесни координати. Ето виждате Луната, тая точка, където ви показах за носа, нали? Се е точно, вижте къде е, точно забележите. Това е хоризонта, тая черта. Значи под чертата ние нищо не може да виждаме. Може да виждаме всичко, което е над чертата. Това е хоризонта в Порт Шепстън. И тук нека да ви начертая сега едно човече, за да може да сме ориентирани кое е ляво-дясно, кое е горе-долу, за да можем да разберем защо Луната се върти. Ето и човечето сега. Значи това е нали, лявата му ръка, това е дясната, това е главата му. Значи това е горе, нагоре, или в зенита, това е ляво, и това е дясно. Аз го пиша на английски, защото направих и на английски видео. Сега няма да си играя да пиша да само там, само заради една българска серия. Разбирате. А тук е долу. Вижте сега носа, където е на Луната. Това положение е в ляво. Забележете го много добре. Е в ляво. И е горе-долу паралелно на хоризонта. Виждате как това е така. По същия начин, както видяхме на снимката. При изгрева на Луната. Тук се получава при изгрева. Сега това е географската ширина на Порт Шепстън, която ви чертая. На Земята. Сега нека да отидем на залеза на Луната, когато Луната залязва. Това е на сутринта. Сега тук се вижда и Слънцето, макар че Луната и пълнолуние, те не са така, не могат да се видят заедно, но това е просто илюстративно, за да мога да ви покажа Луната. Така че не забелязвайте тук, че Слънцето и Луната са едно до друго. Това е съвсем различно. И тук, значи, сега да видим пак да начертаем хоризонта къде е. Тоест на залеза на Луната. Значи Земята се е завъртяла вече. Земята е на изгрев. Когато Луната залязва, Слънцето изгрява, когато е в пълнолуние. И обратното, когато Луната изгрява, Слънцето залязва. При пълнолуние става дума. Ето пак да начертаем човечето. Да знаем кое е горе, кое е долу. И нещата да се видят пак. Ето главата му.
Значи това е вече, лявата му ръка е отишла на друга позиция. А това е дясната му ръка. Виждате сега, това е горе, нали? А това е долу. Виждате как, ако разгледаме Луната съответно хоризонта, носа е отишъл надясно, а беше наляво. Смотрите ли? Това е много важно ние да разберем. Ето, отишъл е на дясната му ръка. На това човече. Тук е много важно това нещо да се разбере. Тук беше в ляво. Нали, когато беше при изгрева на Луната. Тук се вижда как е вече ясно. Сега, нека да ви покажа и двете. Значи, ще се намираме на около 25 000 км от Земята. Сега, виждате позициите на Луната при изгрев на Луната и при залез на Луната. Поставям ви ги и двете. Вие ще кажете, тя не се е завъртяла. Ами не се е завъртяла, защото я гледаме от космоса. Тя фактически само се е придвижила по орбитата си 5-6 градуса. Но ние няма да го разглеждаме от космоса, ние ще го разглеждаме от Земята. Значи от Земята, гледайте къде е хоризонта на Земята и вижте как се вижда сравнително с хоризонта. Аз за това ви начертах и човече. То и Слънцето не се движи въобще. Нали, но от Земята се вижда се едно, че изгрява и залязва, ама то не се движи. То се движи около центъра на галактиката, това е съвсем друго, ама въпросът е, че Слънцето не се движи, ама ние го виждаме да се движи, защото Земята се върти от запад на изток се върти и ние виждаме Слънцето да изгрява от изток на запад. По същия начин и тук Луната, тя се стои в пространство, тя не се е завъртяла. Нали, обаче, понеже ние не можем да виждаме, че Земята нали, се върти, ние всичкото си го представяме спрямо хоризонта, кое е долу, кое е горе. И спрямо хоризонта, виждате Земята, понеже се е завъртяла вече, спрямо хоризонта Луната се изглежда, че се е завъртяла също. Виждате, това нещо е тук така интересно положение. Луната фактически не се е завъртяла. Ето сега да ви ги сложа двете една до друга. Вляво е при изгрев на Луната, а в дясно е при залез. Ето вижте носа, къде е тук и вижте тук как се е дръпнал. Така почти на 120 градуса. Двете ви ги слагам една до друга. Нали? И се вижда как се е завъртяла. То е заради това, че нали, нещата са, Земята се е завъртяла. Сега нека да ви покажа и друг софтуер. Ето вижте Луната. Абсолютно също както при изгрева на Луната, както беше на тая снимка. Вижте. Абсолютно също. С този софтуер, който ви показвам. Ето пак ще да ви сложа този софтуер. Ето вижте тя е тук. Нека малко да зумираме, да мога да се види. И вижте как тя е тук. Сега, значи, това е през вечерта. Гледаме сега става, нали, преместваме часовника, да видим как е сутринта и виждаме, че Луната се върти. Ето ви го положението сутринта при залез на Луната. Ето вижте как се е изместила. Абсолютно също, както на снимката. Абсолютно също. Ето вижте. Точно както се е изместила. А това беше пък при изгрев на Луната. А това при залез. Така че вижте как се е изместила Луната. Просто се е завъртяла. Като преместим пак вечерта, при изгрев на Луната и тук вижте как е, а при залез тя е, нали, на Луната, тя вече се е преместила заради това, че нашата гледна точка от хоризонта не го виждаме по съвсем различен ъгъл. А не, че Луната се е завъртяла. Луната не се е завъртяла. Сега, ако ние, нали, това нещо се вижда почти от всяка точка на Земята, с изключение на северния или на южния полюс, където нещата са абсолютно стационарни. Там няма да видим Луната така да се върти. Понеже там Земята не се върти. Там е една стационарна точка, където, нали, такова, и Луната тогава ще се стои както се е. Няма да видим такова облекание. На екватора пък обратно, ние ще го видим пък да се върти Луната 360 градуса в продължение на 24 часов период. Или ще я видим 180 градуса да се върти на екватора. Нали, както това става. Така че наблюдавайте природните явления,
и си задайте въпроса защо това е така и търсете отговор. А иначе само да се забием главата в ежедневните проблеми не се строя. Нека да наблюдаваме и Божиите творения и да им се наслаждаваме и да търсим разум и причина на всичко. Бог затова ни е дал мозък. Бог да е благослови.